Здравейте на всички и добре дошли отново в моя канал. Днес ще се потопим в една от най-коментираните теми от момичетата, когато става въпрос за грима, а именно как да си направим перфектната очна линия. За тази цел открих няколко техники, които обещават да са бързи, лесни и да се постигат перфектни резултати с тях. На мен ми звучи малко странно, почти неизпълнимо и невероятно, но днес заедно с вас ще тестваме тези техники, дали ще можем да ги сложим в графата трикове или ще си останат мит. Предполагам, че всяка една от нас е попадала в ситуация, в която е трябвало да се бори с уеднаквяването на очната линия, понякога е ставало трагично, изтривало е целият грим от очите си, но мисля, че може би има светлина в тунела. Но преди да преминем към съществената част на това видео, бих искала да ви кажа колко съм радостна, защото днес е премиерата на книгата на Стан Невидим в град Пловдив. От 11 часа след няколко часа ще ви чакаме в книжарница Хеликон, която се намира на голямата главна, а утре на 21 май ще ви чакаме в София. Книжарницата отново е Хеликон, но този път на жълтите павета. Тогава започваме от 12 часа. Заповядайте да си снимаме, да си поговорим, да си коментираме разни неща. Общо взето аз нямам търпение за всеки един град от това турне, но за тази седмица толкова. Ще оставя по-долу в описанието в Facebook събитието към турнето, където можете да прочитате актуална информация, да видите кои са градовете, кои са датите, кои са книжарниците и техните адреси, за да няма никакви обърквания. А сега нека да преминем към техника номер 1 за нанасене на очна линия. Един от най-новите трендове за нанасенето на очна линия е чрез фиба. Много странно ми се стори в началото, но това, което се прави, е да се използват връхчетата на фибата като ориентир за самата очна линия. Нанасям от продукта върху фибата, след което я поставям върху окото по ето този начин. Това, което следвам аз като правило, е долния край на фибата да бъде като естествено продължение на линията на миглите. Надявам се да сте разбрали нещо от това обяснение. Но методът е много лесен и бърз, не отнема излишно време и с него като че ли няма къде да сбъркаш. Резултатът се получи много добър и, честно казано, останах много и приятно изненадана. Тиксото е един от най-старите методи за нанасене на очна линия. Това, което ще ми е необходимо на мен, са две ленти, като едната я залепям, продължавайки линията на долните мигли, а другата върху клепача, като трябва да се получи форма, подобна на ето тази. Следва да попълним празното пространство с очна линия и да премахна тиксото. Внимавайте с него и преди да го залепите на лицето си, го пробвайте на ръката си. Както вече ви казах, областта покрай очите е много деликатна и лесно може да се възпали. А самата очна линия се получи добре, но мисля, че можех да се справя и малко по-така сръчно с тиксото. В Pinterest попаднах на много снимки с лъжица за нанасене на очна линия. Отново една много странна техника, но тя е много лесна, или поне така изглежда. Първо трябва да направим продължението на долните мигли, за които ви споменах вече. Това за мен е основата на очната линия. И ако не я направя както трябва, всичко останало не ми се получава. След това взимам лъжица по избор, може да е по-голяма, по-малка, пластмасове, а ви още взето каквото имате под ръка. И аз я поставям върху окото така, че да съединя края на линията с върха на лъжицата. След това очертавам и би трябвало да се получи очната линия. С треник мисля, че мога да се постигнат бързи и лесни резултати, защото на мен всъщност ми отне малко повече време и ми беше леко неудобно. Много нашумя нанасенето на очна линия с конец тази година. Това, което съм гледала на кратки видеа във Facebook и Instagram, е да се отреже конец с нормална дължина или такава, каквато ще ви е удобна. След това нанасяме от очната линия върху конеца на малък участък, с който следва да направим формата, която желаем върху окото. Аз лично много внимавах с този конец, за да не нараня кожата си, защото покрай очите тя е много тънка и, честно казано, изобщо не смятам опита си за сполучлив. Беше много трудно да се нанесе очната линия където исках. В крайна сметка продължих както си знам и това се оказа първия неуспешен опит от тези техники. Най-новата техника за нанасене на очна линия, на която попаднах вчера в Instagram, е тази с клечка за уши и това, което се прави, е следното. Избираме си клечка за уши и върху помока нанасяме очна линия, така че да се получи триъгълна форма.
Хубаво напояваме, след което допираме клечката до окото и натискаме, докато се отбележи сама точна линия. След това попълваме и уж всичко трябва да ни е наред, но при мен не стана съвсем така. Нямаше никаква форма, всичко беше много заоблено и съм сигурна, че не съм направила нещата както трябва. Както и да е, наложи се да изтрия очната линия, а затова най-лесният и безболезнен начин е да вземете малко вазелин и клечка за уши и да изтриете каквото желаете. И всъщност това е вторият по-така неуспешен опит от изпробването на тези техники. И това бяха всички методи и техники, които исках да ви покажа. Според мен най-успешна беше техниката с фибичката, според мен с неочната линия се получи най-добре, така че със сигурност този метод мисля да си го използвам и за напред. А вие може да ми споделите в коментарите какви са вашите трикове и хитринки за нанасене на очна линия. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако това е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Също така, вижте и клипа, който направихме в канала Fashion Junkies, където си говорихме за срещите. Надявам се този уикенд да се видим с много от вас, а след това и в останалите градове. Това беше всичко за днес. Чао от мен и целувки!